С този червен лазер ще покажа как се чистят чакрите, ако има обърнати чакри, и съответно къде има запушвания по различните кръвоносни системи. Тук поставяме снимка на човека и проверяваме тези чакри с махалото. И ако чакрата е обърната, тогава с движение, ако трета чакра е обърната, с движение така напред-назад на лазера ние отпушваме. Сега може да минем по всички чакри, да ги отпушиме. Трябва и след това същото е и тези 8 и 9, които са 7, 8, 9, които са за връзката с канала, информационния канал. По този начин се отпушват всички чакри. Когато обаче имаме по кръвоносната система проблеми, запушванията обикновено са където има разклонения. Ето тук на ръцете и също към ушите. Тук също по този начин с движението на лазера отпушваме съответно тези кръвоносни системи. Обикновено има болка, защото кръвта не достига цялото количество, и особено към краката тук се стига и до ампутации. Другото, което е, когато е към ушите, запушването е горе, тогава може да се получи инсулт, а също и главоболие. Тук проблема когато имаме запушване тук в областта, където се захранват бъбреците. И когато тук има запушване, тогава бъбрека не се храни и той започва да променя своите размери и се стига до хемодиализа и евентуално трансплантация на бъбреците. При белия дроб също се получават тук запушвания и трябва да се проверява по цялата артериите, които са вътре, да се изчистват, защото тук се нарушава дишането и съответно се затруднява сърцето и може да се получат инфаркти. Ето тук по тези артерии се движиме и ги чистиме. Като съответно виждате, че поставям навсякъде снимка да се знае върху кой работиме. Другото, което е за чистене, запушване на лимфната система. Тук може и по самата лимфа, но тук се намира така наречения лимфен колектор, който е много съществен. И тук, ако има запушване към долната част, към краката, лимфата прави застой и съответно става оттичане на краката, застой на лимфа. Така че тук също може да се чисти. И последното, което това е за сърцето, където може да има енергийни блокажи на синусовия възел, който управлява ритъма на сърцето. Затова тук където има разклонение, обикновено тук е запушването или тук. И затова минаваме по целия синусов възел и отпушваме. Разбира се, това запушване като всички места, където има запушване, радиестезично се измерва в началото, и ако тук е по-ниска стойността, значи тук имаме запушване и трябва да го отпушим. Така че това е много съществено. Тук когато е много блокирано, енергиен блокаж е много силен, може да се получи инфаркт.